Здравейте хора и добре дошли на ново видео в канала. В днешното видео ще играем предизвикателството Try Not To Get Scared. И пише, че е хард, няма как да не се стреснем. Поне това твърди създателят на видеото, но той не знае какви неща съм гледал аз и какви неща съм показвал на вас също. Най-вероятно и вие няма да се стреснете на това видео. Ако се стресна на някой от нещата, защото нали, възможно е, човек съм все пак, ще приема да направя предизвикателство. И ще направя предизвикателството в коментарите, което най-много лайкове има. Не се знае дали ще се стресна, но ако се стресна, ще трябва да го направя. Знаете какво да направите? Оставете един палец нагоре, убийте този лайк бутон, споделете клипа с вашите приятели, абонирайте се да направим 170 000 абонати и хайде, let's go! Окей, започваме с Try Not To Get Scared. Нямам търпение вече, значи правила. Да не се осираш, нали, докато гледаш това клипче, не се осирай. Но това не е правило, защо си го сложил като правило? Сега човек, ако му се посере докато гледа клипа, примерно вие гледате моите клипове и серете, какъв е проблема? Не знам защо си го сложил това като правило. И второто правило, най-важно, наистина това правило трябва да го спазите, да не гледате коментарите. Не се правете, че гледате клипчето, защото, но знам, защото знам, че много от вас го правите това. Слушате ми гласа, но не гледате клипа, защото после не може да заспите. И мое правило, аз ще ви сложа друго правило. Да, знам, аз го правя през деня, но искам вие да го гледате вечерта. И също така с слушалки на макс. Аз го слагам така, не за друго, просто защото иначе в клипа ще се чува много силно и няма да може да ме чувате. Но, хайде, нека да започваме. Има 5 фази. Демека, лека по лека ще се ускорява страшното в клипа. Първо ниво, снимки. Хайде да видим какви са тези снимки. Добре, добре. Да ви кажа честно, мен снимките няма как да ме оплашат, защото това е една проста снимка. Гледайки клипове, може да се стресна, защото ще има неща, които не очаквам в клипа, но от една снимка няма какво нещо да не очакваш. Снимката ти се я виждаш, а клипа е много по-различен, защото клиповете може от нищото да ти излезе нещо и нали, ти да не го очакваш да се стреснеш. Така че от снимка, не, няма как да се стресна. Сега смущаващи снимки са, не са някакви приятни така за гледане, но не. Е това нещо съм го виждал, даже когато правих миналата класация, така да кажем, я видях тази снимка. Това да не е от Five Nights at Freddy's. Игра, която е много страшна между другото и много е така трудна. Аз не съм успял да я мина. В гейминг канала мога да се опитам, ако искате. Добре, това са едици, брат. Това може и на мен да го направят. Защо не го направят и на мене? Да излезна поне в някакво видео, да стане известен. Това са едици, които сме виждали всички. Така че, Jeff the Killer. Между другото също съм наготвил и идея за видео на Jeff the Killer. Но нищо повече няма да казвам. Така, страшни звуци. Окей, да започваме с страшните звуци. Сега най-вероятно може и да се стресна. Добре, чувам стъпки към мене. Отваря се врата. И се чупи чаша. Добре. Дръж чашата, брат, да ни падне само. Добре, чувам пак някакви стъпки. Това ли беше, бе, брат? И кое му е страшното на това? Пише хард. А тези страшни гифтове... GIFs. То са води гифтове. Аз в TikTok. GIFs. Нали, смущаващо е това видео. Защото виждаме тук човек, който все едно е измъчван. Да, тази игра, това е игра между другото и съм я играл. Това е, се води май играта P.T. Silent Hills. Това е видеото на мама, се казва, от Deep Web. Това видео е изкарано от Deep Web. Добре, тук няма музичка между другото. Това клипче не съм го виждал. Но не е нещо, което така, нали, ме ужасява. Или това беше на мама. Между другото се бърка между... Е това, което видяхме пред последното. Какво прави това, бе?
А това видео, между другото, съм го показвал в TikTok. Това видео съм ви го показвал в TikTok. Може да го изгледате. Тук виждаме очи. Това е от Insidious. Това е филма Insidious. Добре, това са неща изкарани от някои филми, от някакви клипове от Deep Web. И кой има е страшното на това? Няма обяснение. Най-вероятно никой не се е стреснал. Сега вече започваме с видеотата. Тук има вероятност наистина някой да се насере в гащите, защото в видеята има неща, които не очакваме. Примерно аз сега, ако отвори вратата, очаквам да видя нещо, но след това не знам. Може сега от нищото някой да почне да бяга по стълбите. Нали? Това е са видеята. Това е интересното на видеята, че не знаеш какво може да се случи. И тук сега като се обърне, някой го затвори тук, като се обърне, най-вероятно ще излезе нещо. Не излезе на нищо. Добре, но... Да, типичното, което се случва във всеки филм. Лампата изведнъж решава да изгасне. И остава без лампа и... Чувам някой куч. Опа! Какво е това? Това конче ли бе, брат? Изгасна и сега ще има скример, между другото, да знаете. Просто искам да сте предупредени. А, не, нищо нямаше. Добре, това не беше то. Това е човечето, между другото. Е това човече, което виждаме тук, е от едно видео от Deep Web. От Deep Web, което също имам идея да ви разкажа. Ето това видео ви говорих аз. Ще имате видео на тази тема със сигурност. Ето го същото човече. Даже ще излезне второ. Е сега след малко ще излезе още едно. Да, това видео съм ви го показал, защото преди 5 години направих класация за Deep Web. И тук виждаме как един човек яде. Какво яде, никой не знае. Някои твърдят, че месо, човешко месо и го карат на сила да го яде. Той бил с приятелката си и ги отвличат, убиват приятелката и му дават да яде супа от месото на приятелката му и той за това не иска да яде. Но това са само теории. Казвам ви само, че ще имате такова видео. Не се знае дали скоро ще, но ще имате такова видео, в което ще разберете много повече за този случай, защото е много интересен. Да ви кажа, мен лично даже не ме стреснаха. Докато гледах клиповете, ви разказвах малко е така история, нали, да не ви е скучно, защото най-вероятно ще да ви е скучно иначе. Айде стигнахме до пето ниво, хора. Невъзможно е да се стреснете просто. 4, 3, 2, 1. Какво е? Скример ли? Честно казано, това видео беше много слабо. Нито имаше нещо интересно, нито имаше музика, която докато гледаш вече те държи така в напрежение. Това липсва много на видеото. Нищо няма това видео. Мен лично не ме стресна и за съжаление няма да има предизвикателство. Но човека е качил също Try not to get scared super hard. Super hard. Значи видяхме харда какво е, супер хард, очаквам да има нещо толкова леко е така да стряскане. Да видим, видеос, айде видеота, най-накрая започваме, дай да видим видеята. Не, това съм го виждал. Защо бе човек, всичко съм виждал вече. Нито, затова не ми е интересно, на вас сигурно сега ви е страшно. Ето го е там, и сега ще излезе от екранчето. Аз поне ви казвам. И това нещо съм го виждал сега. Не, няма да казвам нищо. Просто това е някакво чудовище, което заснемат в някаква пещера. Някои казват, че е фейк, други казват, че е истина. То това остава мистерия, защото след това никой повече не разбира за това същество. Добре, тук вече се вижда съществото как пак почва да бяга. Мале, идва! Но не беше страшно, де? И тук виждаме някой, който се заснема къщата или нещо и така показва нещата си в къщи. Или това е съблекалния, или не знам колко точно какво трябва да е. Мале... Тук виждаме
някой, който заснема някаква стая. Тук е, там виждаме някакви тежести. Здравей, здравей. Чух нещо, казва. Казва, че чува нещо и той явно затова слиза да го заснеме, да види какво се случва. Има ли някой тук? Пита. Има, има. Той ако имаш някой, ще да ти каже, бе, брат. Не знам, ама аз виждаме там, че има нещо. Се някаква сянка, брат. Не знам. Аз поне го виждам. Е, просто отражението да е... Ей, как се обърна. То това ли беше? И сега са отворени, нали? А, не. Ай, това съм, и това го знам. Това сте го виждали най-вероятно в TikTok. Добре, в това видео виждаме жена, която беше легнала или е паднала. Сега в момента не знам, то ви кажа честно. Но я виждаме тук по някакъв много... Ужас. Признавам си, супер хард версията ме стресна малко повече от предишната. Имаше моменти, в които усетих страх, не като първото видео, защото първото видео аз ви говорих повече, защото не беше никак интересно. Но второто, супер хард, се заслужаваше да се изгледа. Това беше клипа, надявам се клипа да ви харесал, ако е така, може да ставите един палец нагоре, споделете клипа с вашите приятели, абонирайте се, най-важното. Надявам се ви да не сте се стреснали, ако някой се е стреснал, да се признае. Даже ще пиша някой стреснал ли се в коментарите, ако някой се е стреснал, да лайкне коментара ми. Това беше клипа и ще се видим в следващия клип. Чао!